Здравейте хора! Днес ще ви покажа как да си направите кексче в чашка. Необходимите ви продукти са брашно, захар, какао, вода, олио и сладко по ваш избор. Първо започваме като изсипваме брашното. След това изсипваме и захарта. Следва какаото. И разбъркваме. Ще се върна като го разбъркам. Разбърках го до хомогенна смес. След това слагате водата. И отново разбърквате. Бъркате докато стане хомогенна смес. След това слагате олио и отново разбърквате. Не забравяйте, рецептата ще бъде долу в описанието. Ако искате да я предадете, можете да ми напишете в коментарите, да ми сложите снимка. Сега слагаме сладкото. И разбърквате. Сега изсипвате вашата готова смес в чашките. На мен феста ми стана за 3 чаши. След това ги слагате в микровълновата за 2-3 минути. След малко ще ви покажа готовият резултат. Ето това е първият готов кекс в чашка. Това е вторият. На вас може да ви изглежда тъмно кафяв, но е светло кафяв. Сега ще ви покажа последното кексче в чашка. И сега го слагате в микровълновата. Нямам търпение да го опитам. Вие през това време можете да правите каквото си искате. Дори може да си направите гарнитура, като сладолед, шоколад, каквото вие пожелаете. Ето го и третото готово кексче. Ето ги и трите готови кексчета. Това беше всичко от мен за днес, приятели. Чао, това ще всичко от мен за днес, приятели. Не забравяйте да харесате клипа и да се абонирате. Чао, до скоро виждане! И нека нощта ви бъде сладка и през цялата седмица да ви бъде сладко. Чао!